Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Фолклорна трапеза, аз съм Таня Георгиева. Както още миналия път ви обещах, днес ще посветим целия брой на предаването на провелите се в началото на април Европейски дни на художествените занаяти. И по-точно на инициативите, които заснехме в архитектурно-етнографски комплекс Етър. За втора година България е част от Европейските дни, чието начало е положено преди 11 години във Франция. Днес такива инициативи се провеждат в 13 държави. Ние сме една от тях. Под мотото с респект към бъдещето на 2 и 3 април 2016 година на територията на община Габрово, Елена и Тетевен се проведоха множество паралелни събития. Както вече уточних, екипът ни беше в Габрово. Успяхме да заснемем демонстрации и обучения по басмаджийство, свещарство, дървопластика и дърворезба, рисуване на икони и фрагменти върху камък, изработване и оцветяване на глинени фигурки, работилница за кукли. Събитията в архитектурно-етнографски комплекс Етър се проведоха в партньорство с Център за обществена подкрепа Габрово и бяха подкрепени и от община Дряново, която изпрати за участие двама местни майстори за наячи. И така, днес в фолклорна трапеза ще редуваме песни и танци от сцената на Старопланински събор Балкан Фолк и занаяти от Етъра. Останете с нас в следващите 60 минути. Започваме с импресия на архитектурно-етнографски комплекс Етър. Моля, потопете се в неговата атмосфера и релаксирайте!
Здравейте, бихте ли се представили? Как се казват и откъде? Казвам се Гергана Симеонова, от град Дряново съм. Завършила съм художествено училище в град София със специалност дърворезба. След като завърших училището, една година работих в ателието на Петър Кушлев, един от добрите български резбари. Но след това се насочих към иконопис. Много ме привличаха иконите и исках да... Даже в началото исках да съчетая дърворезбата с иконописта, т.е. да правя нещо като резбовани рамки, иконостаси и в същото време и иконопис. Получи ли си? Правила съм някои неща, но се оказа, че е много трудоемко, защото и дърворезбата изисква страшно много време, така, и търпение, и време изисква, и съответно и иконописта изисква същото. Така че правила съм някои неща, в които съм съчетала и двете изкуства. Имам такива опити, но всъщност в последствие иконописта така наделя и в момента се занимавам повече. А защо? Защото от малка рисувам, обичам да рисувам. След това отидох да уча дърворезба и малко така имах едно неудовлетворение от това, че не мога да се занимавам с цветове, с рисуване. Защото дърворезбата все пак там работиш с формата и не толкова с цветовете. И явно тази моя детска мечта е надделяла в последствие и се насочих към иконите, където има много, много цветове, има едно многообразие и даже някои хора смятат, че иконописта е едно сухо, скучно изкуство, в което има канони, правила и там не можеш да мръднеш на йота, но всъщност не е така. Въпреки, че има канон, човек има голям избор от материали, техники, цветове, така че това е едно голямо богатство, в което като влезеш, дори не можеш да го обхванеш цялото. Вие сама подхванахте темата за материалите, освен традиционните върху дърво или платна. Виждам, че рисувате и върху камък. Какъв е камъка, как го подбирате, с какви бои рисувате? Камъка е речен или морски. Търся или покрай реките, или на морския бряг. И такъв е камъка. Иначе материалите са същите, които използвам и върху дъските. Технологията е същата. Както върху дъската се полага грунт, така и върху камъка първо се полага грунт, който се обработва, шлифова се и оттам нататък вече се нанася рисунката, златното покритие. Така че технологията може да се каже, че е същата. Кое ви доставя повече удоволствие? Върху дърво или върху камък? Има повече творчество. Говорим за творчество в иконописта. И в двете има творчество. И двете ми доставят еднакво удоволствие. Зависи, ако е някаква поръчка, тогава, ако е за църква, естествено се рисува върху дърво. Има си композиции или пък образи, които трябва да се направят, докато върху камъка мога да избера някаква малка част от иконата, някой фрагмент, очите или главите, някоя част от иконата, която особено ме привлича и съм решила, че ще изобразя върху камъка. Какви бои използвате основно? Сега напоследък използвам акрилни бои, които са по-нова техника. Иначе основно темперна техника се използва в иконописта. Имате ли любим светец, когото да обичате да изобразявате? Любим светец... Най-вече изобразявам Света Богородица. Това е и Христос.
иначе любим светец, Свети Георги, Свети Никола. Аз съм Гергана, така че Свети Георги ми е любим светец, покровител. Имате ли ученици вече? По иконопис ученици все още нямам. Иначе преподавам в едно читалище, където с децата рисуваме за различни конкурси, пробваме различни техники, но са по-малки дечица и няма как все още да се занимаваме с това, но постепенно се опитвам да ги приобщавам към. А има ли някакви признаци, по които да се разбере дали едно дете, което умее да рисува, има афинитет към нещо подобно или това в последствие се разбира? Ами разбира се, последствие, защото значи, при иконата се изисква една много голяма прецизност. Когато рисуваш една картина или един акварел, тогава може да си по-свободен в движенията, в работата си. Докато тук има изключителна прецизност в линията. Няма как тази артистичност да... Имах предвид, когато едно дете озрее вярата. Да, и това също е важно. Значи първо детето трябва да има умения да рисува, да е добър рисувач и второ трябва да има вяра, да има желание да изгражда, да създава такива образи. Така че комплексно е наистина. А вие от кого се учихте? В иконописта? Аз се уча от всички добри майстори, които са работили преди мен. Любим автор ми е Панселинос, който е гръцки автор, който е работил през 14 век. Иначе в университета съм учила при професор Любен Прашков. Учили са ме Китан Китанов, Миглена Прашкова. И така. Коя икона бихте искали да нарисувате и най-ви лежи на сърце? Всяка следваща икона е ново предизвикателство, така че има много неща, които бих искала да нарисувам още. Пожелавам ви ги. Благодаря за този раз. Благодаря и аз.
Здравейте, бихте ли се представили? Как се казвате? Откъде сте? Аз се казвам Димитър Минчев Димитров и съм от град Дряново. Завършил съм история, първи випуск на Търновския университет. Дълги години съм се занимавал в областта на музейното дело. Един от основателите на музея в град Дряново. С любителско творчество се занимавал откъде около 25 години. Когато навърших 50 годишна възраст, нещо така случи се с мен, привъртях на тая тема и започнах да се занимавам с природна дървопластика и дърворезба. Природна дървопластика, това са отклони на дрян, различни фигури, които съм ги видял в природата, наподобават на нещо и съм им помогнал за да се получат тия неща. Само клони на дрян са тия. Отделно започнах да се занимавам и с дърворезба. Първото произведение беше икона на Света Петка, издълбана с една ножка. Постепенно купих си резбарски инструменти и започнах по-сериозно да се занимавам. То апетита идва с яденето, нали? И започнах да правя различни фигури, различни пана, маски и икони. Особено интерес представляват за любителите иконите. И до сега, за тези години, имам икони в 12 европейски страни. Къде? Кажете. Имаме икони в Франция, в Англия, в Холандия, Дания, Швеция и Финландия, където живее моята дъщеря. Доколкото имам информация, иконописта, иконите като цяло трябва да изпълняват, да се изпълняват според някакви църковни канони или така нататък. Как се явява при вас това? Разбира се, трябва да се спазва канона. Аз не мога да проявя творчество тук. Аз намирам иконата, която се търси, да кажем, някой ми поръчва. Много хора ми поръчват за имени ни, за рождени ни. Аз вземам и копирам иконата. Чрез интернет има много икони. Копираме на принтера и след това с индиго я копирам върху дъската, която специално се подготвям. Предимно работя с липа, защото е по-меко дърво и се подава на рязане, на дълбане. И завършвайки иконата, след това я лакирам и я подготвям за посетители. Много хора ми поръчват икони по специални случаи, но отделно имам 4 изложби направени. Трите изложби са в Дряново. 2014 година, 3 месеца имах изложба в града, в изложбената зала. Отделно две изложби при това имах в града и една изложба в Габрово, декември 2006 година, по случай влизането на България в Европейския съюз, се проведе концерт в спортната зала и аз бях поканен, направих една голяма изложба в фоето на спортната зала. Беше ли свързана тази изложба с влизането ни в Европейския съюз? Нещо тематично или като цяло ваше творчество? Не, като моето творчество. Специално не е тематично свързано с Европейския съюз, но това, нали, сме членове на Европейския съюз вече и показваме нашето творчество. Искам да ви попитам, вие предавате ли вашите умения? Да, съм уксте, но на дечица имате ли ваши ученици? За сега не са проявили интерес. Моята внучка проявява интерес и се мъчи така да прави някои работи. Тя е ученичка в 10-ти клас в физиковата гимназия Велико Търново. Имате ли си любима икона? Любима икона за мен е Света Петка. Света Петка е светица, която се уважава много в град Дряново. На времето, когато принасят мощите на Света Петка от епитавър в Велико Търново, където минат са спирали, където спрат правят параклис, а където са нощували правят манастир. В Дряново, в околностите на Дряново е приспала тази икона и има манастир Света Петка. Той манастир е бил разрушен по време на идването на турците. Но местността се пази там, носи името Манастирския дол. И на времето имаше и в Дряново
един малък параклис на Света Петка направен. А Света Петка е светицата на Дряново и Дряновския сбор, Дряновския панаир е именно на Петковден. И този параклис след тази конструкция на града го събориха, просто го разрушиха. Аз намерих един параклис направен в църквата Света Богородица в Дряново, празен, свободен, и по моя идея, даже му намерих и кръст, направих една голяма икона на Света Петка и преди година я подарих на града тая икона. И сега може да отидете там и да видите и да запалите свеж пред светицата на Дряново. А тя е и уважаваната в Търново, естествено на Царевец най-уважавана. А кое е изделието, иконата или дървопластиката, която бихте искали да направите, но още не сте направили, още не се е сбъднала мечтата? Вижте, иконите, които искам да направя и да се сбъдни в тази мечта, но много трудно, много трудно. Опитах се един път, не можах. Искам да направя Тайната вечеря. Тя е с много образи. Тук е рисувана от Гергана. Даде ми една икона, обаче трудно се работи с дървото, с иконописта по-лесно става, защото образите са малки така. Ако успея, ще съм много щастлив. Пожелавам ви успех, благодаря ви за. Благодаря аз, благодаря, желая ви творчески успехи. Здравейте! Бихте ли се представили, как се казвате, откъде сте? Казвам се Веселин Дамянов, работя като майстор гранчар в етнографския музей. Виждам, че днес на изложението тук на децата показвате едни умения, малко повече да ни разкажете за това какво представяте. Да, това е нещо по-различно. Обикновено се представяме с гранчарското колело, с източването на съдовите, което е най-атрактивно. А сега в случая се учим да правим такава декорация, която е допълнителна към съдовите, се залепва. Цвечета, листенца и разни други такива орнаменти. Това е нещо допълнително към красата на съдовите. Глината е основното. Разбирам, но какви са помощните материали и как се приготвя? Малко технологията. Значи глината е добре обработена, казваме и червена, защото след първото печене става червена като тухла. А тук в случая помощните материали, гипсовите кълъпчета. Гипса има свойство да отнема влагата и веднага моделчетата излизат. И всичко друго допълнително са елементарни такива клечици и най-вече с пръст. И много фантазия. Да, нещата могат да се правят не само в такива кълъпчета, могат отделно шнурчета, цвечета да се правят и да се залепват върху съдовите. Много деца ли работят? Имате ли свои ученици? Имаме ученици, имаме колеги. Значи на децата им е интересно. Интересно им е това да се накалят, да опитат. Вие самият на колко години сте се научили да работите с глини? Кой ви запали към това изкуство? Аз го започнах заради рисуването. Исках да се занимавам с рисуване. И съм завършил преди 40 години в Троян. И от тогава се занимавам с това. Какво си пожелавате в тази насока? Какво бихте искали да направите от глина и най-вие на сърце? От глина всичко може да се направи, макар че е капризно производство, но не знам, нямам представа каквото ми дойде. Ако много взема да се гласа, няма да излезе. Това е спонтанно творчество, така ли? Да. Така излиза. Понякога дори сядаш без да знаеш какво ще излезе. А понякога ме питат какво ще стане това. Казвам, ами изчакайте, защото може да не се получи. Но обикновено нещата могат и по проект да се правят различно. Със всеки е различно. Здравей, как се казваш и на колко си години? Аз се казвам Ани Борислава Борисова, на 11 години. Откъде си? От град Габрово. Виждам, че се занимаваш усилено сега. Тук много ти е интересно. Да, забавно е. Научавам нови неща. За първи път ли работиш сега с глина? Да. И как ти се струва? Ами, като за първи път не е много лесно. Ами, здравейте, аз съм Екатерина Вайла Пенчева, на 14 години от град Габрово. Кажи ми, Катя, харесва ли ти днес тук? Защо си всъщност тук? Да, харесва ми. Обичам да се занимавам с такава. Някой разказвал ли ти е за работа с глина или така случайно дойде? Случайно. Какво научи от това, което ти показа майстора? Ами, как се правят неща от глина.
И какво направи? Цвете. Цвете. Лесно ли ти се струва? Да. Аз се казвам Ива Русинова и съм художник. Дълги години съм работила в кукления театър в Габрово, 13, преди от 80-та до 93-та. След което отидох в училище да преподавам на деца и продължих в часовете да показвам стилове, техники, всякакви други неща. Просто им стана интересно на децата. Това е в часовете по декоративно-приложни изкуства повече. След което се принудих, тъй като седмо основно училище го закриха, да отида в читалище развитие Севлиево и в момента съм преподавателка на школа по изобразително изкуство там от 2003 година до сега. Просто познават ме в целия свят, нашата школа е известна, пращали сме в Чехия, Лидице, на международни конкурси в Полша, в Беларус, също във всички международни изложби тук и национални участваме. В Македония също, в Япония много награди сме получавали и медали. Това са просто много години труд и аз съм горда, че успявам с децата да се справя, но обичам театъра, все още не мога да го забравя. Той днешната ви изява е свързана с театъра. Независимо от това, че работя сега в школа по изобразително изкуство, това, което съм постигнала там като сценограф и изпълнител на кукления театър преди време, аз продължавам да уча децата на подобни неща и в школата си. Да разкажем за днешното. Подобни неща участваме в изложби в цял свят и въобще и в България. Така, значи тук
по принцип ме поканиха да участвам с тези неща и аз разказах преди да започнем работа на децата как се правят куклите, тъй като те не са само един вид, те са много видове. И всъщност претендираме България, че сме първия куклен театър в България е бил в Габрово. Той е на Нено Куклажията, който е направил една импровизация върху един съндък. Е сложил две парцалени кукли, които са били изпълнени от кратунки и отдолу с такива дрехи. И тръгнал по панаирите, вероятно, и по различни такива събития, и показвал своето изкуство. Оттам са се родили и други такива художници, сценографи, и същевременно те са били едновременно всичко, нали? И художници, и изпълнители, и са били и актьори, и са забавлявали децата. Това ли са първите две кукли? Ами, не точно това, защото това е малко по-съвременен вид. И аз направих по-лесен вариант, така поне ми се стори, че са лесен, защото не знаех какъв вид точно, колко големи деца ще има. Исках да покажа творческото, нали, в българската носия преди всичко да се покаже. Нали. А пък по-лесните варианти вече на куклите ги направих от най-различни материали, които може да се импровизират по принцип в къщи по всякакъв начин. От кратунки, от метлички, дори от туалетна руло, от туалетна хартия. Стига да имат децата въображение, което трябва, разбира се, ние да го подтикнем към творческия момент на нещата. Тогава вече децата започват сами да импровизират. И най-интересното е, че като идвах насам, аз се замислих, като съм играла като много малка на кукли, нали, от цялата работа идва оттам. Ние играеме с куклите, когато сме малки, за да може после да правиме това с нашите деца. Всъщност се учиме как да отглеждаме деца чрез куклите. Те, където ги поставяме, там лягат, спят, почиват си. Но вече с живия човек е съвсем друго. И естествено, децата по този начин се учат как да контактуват с обществените, с обществото въобще, когато вече излязат в живота сами, как да се справят с живота. Изработката на куклите днес вие свързате, виждам тук, с театъра. Подготвили сте един импровизиран малък театър. Да, това беше тук, този импровизиран театър, обаче аз имах друго нещо в предвид, защото това все пак са деца, не са истински актьори, които показват театър в куфър, нали, съвсем малкият театър, който може да се спъхне в един куфър. Аз го пъхнах в един кашон. Сложих всичките кукли тук в кашона да спят и след това им ги извадих една по една, за да ги обясня. Обаче им казах, че от един кашон може да се направи точно кутията на Нено Куклажията, който е като постави двете кукли. Те започват да се въртят, той ги управлява. Нали? Евентуално от кутия за обувки дори може да си направят импровизиран театър в къщи. Като прибият дубките, направят сцената, може така, може и те се скриват за този кашон. И по този начин се получава това, което правиме днеска тук. Вие имате ли си любима кукла? Ами, всяка кукла се ражда от художника, сценограф. В случая те точно това се забавляват днес, се опитват да бъдат художници-сценографи. Любима кукла не мога да имам, защото всяка кукла си има своят характерност и своя живот, своя дух. Всяка кукла носи някаква духовност. Аз дори обичам да ги изрязвам направо. Просто вземам една бяла хартия и изрязвам направо директно животните и всякакви такива куклички и ги забавлявам по този начин. А коя е вашата любима приказка? Правили кукли? Че любима приказка, ами, за червената шапчица, като че ли най-много. Най-много, но и Палечка също обичах, защото там имаше едно такова искрено дете, което правихме често в театъра. Имаше и от Валери Петров една приказка, Пук, не знам дали сте я чували. И там имаше един интересен Хрили. Той беше един много тъжен рибок, който стоеше на дъното.
И за да спаси момиченцето, трябваше да се изкачи на високо. И там някъде в слушалката се чуе накрая едно пук, а малкото момиченце се разплака. Но след това и казаха, че може да пусне пак отново слушалката, да слуша отново приказката. И така се роди пак отново същата тази грозна риба. Аз се казвам Боряна, 10 години съм и живея в София. Боряна, днес е, виждам, че тук правиш едни специални кукли приказни. Можеш ли да ми разкажеш малко повече какво правиш, от какво я правиш тази кукла? Това е всъщност една малка метличка, на която съм залепила плат като за рокля и глава от картон. И какво ще се получи? Мисля да сложа тук една клечка и така да може да се играе с нея и ръце. Как ще се казва твоята кукла? И аз ще не съм решила. Интересно ли те? Какво научи днес? Научих, че има много и разнообразни видове кукли. Те е много интересно да се правят такива. Ще си правиш ли вкъщи? Да, определено. Казвам се Любомир Аптанов от Казанлък. Занимавам се с производство на свещи. Това са декоративни, доколкото? Декоративни ароматни свещи, като най-вече залагам на свещите от
челен восък. Натурални, екологично чисти. Борят много чисто, без да пушат и без да капят. Искам да ви попитам, восъка си го взимате от пчелите? Восъка си го добивам от пчелите. След това го заменям за восъчни основи, от които работя свещи от пчелен восък. Различават се от свещите, от парафини, декоративните свещи с по-доброто горене, по-чисто и пълното изгаряне на свеща. Много интересна тази основа ли, така я нарекохте? Как се прави, в смисъл, някаква специална технология? Вие ли се приготвяте? Восъчните основи се произвеждат в цехове, като пчеларите се дават восъка в замяна и се имат специализирани цехове, които произвеждат восъчните основи. Вие от колко години се занимавате с това? С това нещо се занимавам вече около 15 години. Историята започна от... Бяхме на едно международно изложение по пчеларство, откъдето в началото закупих 5-6 силиконови калъпи. Все още нямаше дори силикон по това време в България. Мой приятел Лоренцо от Италия, зъботехник, който помежду другото се занимаваше с направата на силиконови калъпи за свещи. И от това пчеларско изложение закупихме 5-6 модела. Беше така атрактивни, пазара ни беше така наситен на свещи. Бях поканен на, ако не се заблуждавам, на второто изложение на занаятите на Етера, което постигнах изключително добри резултати. Не можех да смогна да продавам така. Голям интерес проявяваха хората. Доколко сега така тенденцията ме води, че хората вече се ориентираха към натуралните продукти. Може ли да ни покажете сега как правите една свеща? Сега ще ви покажа, ще изработим 2-3 модела различни свещи. Правим ги от пчелен восък, натурални. Колко голям трябва да е листа или според това каква големина искаме да е свеща? Да, всичко зависи. Значи ние се ръководим по восъчния лист. Ние можем да я направим по-малка, но по-голяма от восъчния лист. Няма как да стане. Сега тук ще направим 2-3 модела. Много е важно какъв фитил ще се сложи за горенето на свеща. Фитила трябва да бъде памучен с оплетка, за да може да стои изправен. А да кажем сега в момента какво огъвате? В момента подгъвам едното крайче на основата, където ще сложим фитила. Като започваме
да свиваме равномерно от двата края. Започваме да свиваме свища, като притискаме да става от всичките страни равномерно. Някаква роля в формата на лист? Имам предвид, че така, на зъбена на вафлички, така да го кажем. Ами, в зависимост колко материал ще сложим, значи въсъчните основи, те са еднакви. Зависи колко висока искаме да направим. Ето, това е единия модел. Аз мога да направя различни модели. Все пак от доста време се занимавам. Състои нещо. Може да проявява творчество. Да, проявява се творчество. Наистина, едно нещо, което не бях виждал много атрактивно. Продавах на тракийска гробница в Казналък и едно момиче дойде при мен и казва: можеш ли да направиш роза от восъчен лист? Казвам: не, не мога. Добре, дай ми един восъчен лист да пробвам. Същевременно аз се дадох, направи ми страхотна свещ от роза, но оказва се, че това момиче работи в сладкарски цех и всеки ден прави той нещо от шоколад, сега го направи от восъчен лист, но аз не мога, наистина много красива, страшно красива роза. Поръчвали ли са ви някакви така наистина по-атрактивни свещи? Поръчвали са ми по-атрактивни свещи, Ромео Жулета за сватби, розички, декоративни рози, също за сватби. Предимно за подаръци. Но искам да кажа нещо за свещите. Той е занаят, с който не може да се правят някакви... Ето това е. Това е друг модел. Сега ще направим още едно моделче. Това е занаят, който не може да се правят някакви милиони. Може би хоби, помощ към семейния бюджет. Наистина това искам го подчертая, защото много хора, може би като гледат това предаване и си казват: хайде сега, нали, да пробваме, дайте да видим, да почнем да правим. Не, с това нещо не се забогатява. Това е по-точно като хоби, като за удоволствие. Научили ли сте някой друг, дечица или, как да кажем, там на начина по който? Ами, аз имам три деца. Благодаря ви, които са доста напред в производството на свещи, но май повече им се играе, отколкото да помагат. Сега тук ще направим още един модел. Вие споменахте в началото на разговора, че сте видели това производство, този начин на правене на свещи, но кое ви накара да решите да се занимавате точно с това? Значи, допреди, може би така да се каже, 5-6 години по изложения, по панаири,
имаше интерес. В момента пазара се наводни. Със свещи, като също има и много от Китай. Ето това е в свещите. Аз много благодаря. И ние ви благодарим. На вас. Благодаря. Здравейте, казвам се Тони Димитрова и представлявам Музея на текстилната индустрия в Сливен, който участва в това изключително събитие с текстилно печатане. Занаятчийският вариант на тази дейност, на тази технология е басмаджийство. Басма, това е памучна тъкан с печатана украса. Изключително големи са възможностите на тази техника за получаване на най-различни фигури върху текстил. И ние тук показваме всъщност печатане с дървени щампи, което е много характерно за България. Българският вариант на това печатане е точно с дървени щампи. Тоест, от меко дърво се изрязват различни фигури. Обикновено това е круша, орех или други подобни дървета. Самите майстори басмаджи изрязвали различни фигури и с помощта на различни багрила, предимно от естествен произход, растителен произход, се нанасят различни фигури върху текстил. Друга интересна техника, която по същия начин могат да се получат различни фигури, това е с помощта на восък, восъчна техника. Тоест, вместо с багрила се нанася восък, след това кърпата се потапя в боята, в багрилото и там, където е участъка с восъка, остава боядисан с базовия цвят и по този начин се получават най-различни орнаменти. Единият вариант на тази техника е батик, което пък дава възможности за най-различни фигури, включително и картини по този начин. Но ние тук с днешните посетители правим точно печатане с дървени щампи. Като, както виждате, тук се комбинират и малко до усъвършенствани с четка, т.е. влагаме малко по-модерен елемент в това печатане. И тук децата се забавляват изключително много и си правят свои композиции с помощта на тези щампи. Аз искам да ни разкажете и малко повече за Музея на индустрията. Така, тази година Музеят на текстилната индустрия навършва 30 години. Тоест преди 30 години се откри този музей в Сливен във връзка с годишнината от началото на текстилното производство.
И музеят е, всъщност той е филиал на Национален политехнически музей. Ние сме технически музей и представяме текстилна техника и технология. Музеят не е в рамките на регионалното развитие, нито пък националното. Тоест ние представяме световни изобретения в текстилната техника и технология и мога с задоволство да кажа, че това е единственият технически музей с работеща експозиция, работещи експонати. Тоест при нас всички експонати работят и ние наживо показваме как се случват нещата. Най-старите ни експонати са от 7 хилядолетия преди Христа, т.е. показваме много древни начини за получаване на текстил, прежди и тъкани, до най-модерни технологии, със съвременни машини. Всичко това при нас се вижда наживо. Винаги казвам, че нашият музей е малко по-нестандартен, по-различен, защото при нас е шумно, може да се пипне, може да се поработи, може да се направи, а паралелно с това ние представим и традиционни текстилни техники, една от които е щампирането с дървени матрици, с дървени щампи, но и други традиционни техники, като винаги внасяме пък и едно малко по-съвременно звучение, за да може посетителя или този, който работи в нашите арт-работилници, да направи нещо свое, като използва традиционния метод, който е бил характерен и за България. Време е да приключваме за днес, приятели. Надявам се, че всичко, което ви показахме днес, беше интересно и полезно за вас. Очаквайте новия брой на Фолклорна трапеза само след седмица, когато ще подхванем жътварската тема. Гответе се за жътва! До скоро!